Това е дефектният размер 4000 на спининговата макара SG6 на Savage Gear. Какво представлява дефектът и как се решава проблема, предстои да разберем в това видео. Здравейте, приятели! Ако за първи път попадате тук, аз съм Ванко, а този канал е изцяло посветен на риболова. Заедно с Миленко качваме тук общо по 3 видеа седмично и ако сте фенове на това страхотно хоби, съветваме ви да се абонирате за канал от бутона subscribe или абониране долу дясно, а от камбанката до него задължително да изберете да получавате всички известия. Само така ще разбирате на време, когато сме качили ново видео. Темата днес са дефектните бройки на размера 4000 на спининговата макара Savage Gear SG6. За незапознатите, макарите на Savage Gear се появиха съвсем наскоро на пазара. И още след първите продадени бройки се появиха оплаквания от размера 4000 на модела SG6. Оплакванията бяха свързани с намотката, която се получава вълнообразна. След малко ще видите какво точно има предвид. Този проблем съществуваше само единствено при размер 4000 на модела SG6. Възможно е да го имало при същия размер на SG8, но ние в България не сме имали такива бройки. Предварително ви се извиняваме за това неудобство, причинено от този дефект, и ви уверяваме, че както сега, така и за бъдеще ще приемаме всичко при сърце и ще реагираме на време за всеки един проблем, свързан с тези макари. Надяваме се да проявите разбиране, защото това са нови модели, които съвсем скоро се появиха, не само на нашия пазар, а изобщо, и може би до някъде е нормално да имат някакви дребни проблемчета, които трябва да бъдат с времето отстранени. При по-ниските класове SG2 и SG4 проблемът го нямаше, а нямаше го и също при по-малките размери на SG6. Повтарям, единствено и само при размер 4000 на модела SG6. Въпреки че тази кофтина мотка не пречеше на работата на макарата, тя си беше съвсем изправна, нямаше бърди и такива неща, стои доста грозно и неестетично и затова си беше наистина сериозен проблем. За щастие обаче хората от Savage постъпиха коректно и признаха проблема за фабричен дефект, който при всички бъдещи макари ще бъде отстранен, а ще бъде отстранен също така не само при бъдещите, а и при всички, които са продадени, след малко ще разберете как. Проблемът с намотката е свързан с така наречената осцилация на макарата. Какво представлява тази осцилация? Осцилацията е механизмът, който движи шпулата нагоре-надолу, за да може роторът, като се върти, да намотае влакното равномерно по шпулата. И когато той не е достатъчно съвършен, влакното не се намотава равномерно. Както е случая с тази макара, получава се леко на гърбици. При макарите на Savage Gear осцилационният механизъм е локомотивен, след малко ще видите какво представлява. Сега ще кажа на 2 на 3, има едно зъбно колелце, което се нарича паразитка, и в случая грешката е в тази паразитка. Объркан е броя на зъбите, забравих с един по-малко или един повече са ги направили. Разбира се, след установяване на дефекта при новите макари, които са произвеждани след това, проблемът е оправен. А за вече продадените макари, хората от Savage осигуриха паразитни колелца, правилни. И тъй като Fishing Zone е официален представител на Savage Gear в България, изпратиха на нас необходимите паразитни колелца, като Fishing Zone ще направи замяната изцяло за негова сметка. И за да може всички, които вече са закупили от дефектната серия макари, да бъдат още по-добре обезщетени и доволни, решихме да добавим още нещо към замяната на паразитното колелце. Процедурата за смяната на паразитните колелца е да върнете макарата на търговец, от който сте закупили, а той ще върне на Fishing Zone и ние ще сменим паразитката с правилната, за да изчезне дефект. Ако сте гледали видеото ми, в което направих ревю на макарата SG6 размер 1000, може би си спомняте, че на кнопчето на ръкопатката на дръжката имаше две втулки, които аз там във видеото замених с лагерчета. Навсякъде другаде по макарата няма втулки, има само лагери. Ново в кнопчето имаше две втулки, които аз смених с лагерчета. И за да бъдете изцяло компенсирани за неудобството от дефекта, ние от Fishing Zone решихме напълно безплатно да подменим втулките на кнопчето на макарата на дръжката с качествени лагерчета. Така че за всяка една макара SG6 в размер 4000, която дойде при нас за подмяна на паразитката, ще подменим и втулките на кнопа с качествени лагерчета и всичко това ще бъде напълно безплатно и за наша сметка. От Savage подсигуриха единствено паразитните колелца, всичко останало е за наша сметка.
Сега това е макарата в дефектния вид, така да се каже. Преди да сменя паразитката, след малко ще навия влакно, за да видите как точно се получава на мотката. И след това ще сменя паразитното колелце и, разбира се, и втулките слагърчета, за да видим дали на мотката ще се оправи. Сега ще навия на макарата един китайски конец Sea Night Monster. Доста дебел, мисля, че е двойка. Слагам макарата на моята малка силуерна Lago Bottom, изобщо не е за нея, но колкото да навия влакното. Шпулата на SG6 е Break Ready, така се каже, с специална гумичка на нея. И започвам да навивам. Ето, виждате вълнообразната намотка, която по никакъв начин не пречи на работата на макарата, но е неприятна и неестетична. Сега ще върна влакното на шпулата, след което ще сменим паразитката, ще навием наново и ще видим дали проблемът ще се оправи. А вие ударете по един лайк на видеото и останете с мен, за да видим крайния резултат. За да стигна до паразитката, реално трябва да разглобя цялата макара. И ето това зъбно колелце е паразитката. Тук е сгрешен броя зъби. Това колелце се върти от короната, когато въртиме ръчката. Съответно, тази пъпка се движи в това S-образно каналче и бута оста нагоре-надолу. Това се казва локомотивен механизъм. И проблемът е в това колелце, което сега ще сменим. А това е тук част от колелцата, които ни прати Колцевич. Те също са комплект с шайба. Ето ги двете колелца. Предполагам, броя на зъбите е различен, сега няма да ги броя, просто слагам новото, правилното и да видим какво ще се получи. Интересно, че колелцето е цяло различно. Старото мина направо през лагера, а за да сложим новото, трябва да махнем лагерчето. И го слагаме вътре в колелцето. И ето паразитката, сега ще взема смазка тук от остатъците, за да я смажа. Смазка поне има бол. И готово, механизмът вече си е на мястото. Вижте какво представлява, как локомотивният механизъм движи оста нагоре-надолу. Ето е паразитката, тя се върти и избутва напред-назад оста, на която стои шпулата. И по този начин влакното се намотава равномерно. Това е локомотивна осцилация. На някои други макари, като на по-скъпите модели на Shimano, е реализирана по друг начин с безконечник. Сега аз ще затворя макарата, а вие останете с мен, за да сменим и втулките на кноба и да навием ново влакно и да видим дали вече ще навива добре. И така, паразитката вече е сменена. Преди да навия влакното, ще сменя втулките на кнопчето с лагерчета. Тези втулки е много препоръчително, дори задължително се сменят с лагерчета, защото след време се получава износване на оста. Тази ос се износва, получават се ръбчета, следствие на което кнобът престава да се върти добре, почва да хлопа да трака и не е толкова приятна работа с макарата. И затова сега ще ги сменим с лагерчета. Ето ги лагерчетата. И старата паразитка, както и двете втулки, ще върнем на собственика, за да си ги запази за спомен. И сега нека да навием влакно и да видим дали проблемът е решен. На мотката вече е съвсем наред. Влакното е малко дебело и седи леко грапава, това е нормално, 2.0 е влакното. С тънко влакно ще е идеално гладко. Но вече ги няма неприятните гърбици. И така, приятели, след тази интервенция, вашата макара Savage Gear SG6 в размер 4000 ще бъде напълно изрядна. А като бонус, втулките на кнова ще бъдат заменени с лагери, това е много важно, за да не се износва уста на ръкохватката. И всичко това ще бъде безплатно за вас, ще го поемем ние от Fishing Zone, като от Savage Gear са ни подсигурили необходимите паразитки. Лагерите са абсолютно за наша сметка. Ако не сте гледали ревюто на този модел Savage Gear SG6, в случая в ревюто разгледах размер 1000, може да го направите от подсказката горе в дясно. Отново се извиняваме на всички за причинените неудобства с този размер на този модел, който от Savage признака, че е дефектен. Ние нямаме вина, но все пак се извиняваме от името на Savage Gear, които представляваме България. Надяваме се да проявите разбиране за това, макарите са съвсем нови, наскоро са проектирани и произведени и до някъде нормално и обичайно да имат някакви проблемчета, които с времето ще бъдат отстранени. Важното е тези проблеми да не бъдат за ваша сметка и да се реагира своевременно, ние ще направим каквото зависи от нас. Зимата е както време за грижа за тъкъмо за обслужване, така и за гледане на повече видеа. Гледайте видеата, които ви се показват. Ходете също така и за риба, не оставяйте хобито колкото и да е студено. Бъдете здрави и до скоро!